Здравейте! Това видео е за много лесна, мрежеста, двустранна плетка с типично лятно приложение. Подходяща е и за начинаещи в плетенето. Плете се еднакво от двете страни от един ред и две бримки. Започваме. От двете страни на плетката се плете последния начин. Наметка, свивка с наклон дясно. Това е схемата. Наметка, свивка с наклон дясно. Наметка, свивка с наклон дясно. Свивката се прави от наметката към бримката. Наметка, свивка с наклон дясно. Така се плете до края на реда и на следващия ред. В резултат получаваме една красива мрежеста плетка, подходяща за летни блузи, жилетки, наметки, шалове. Идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!